Днес ще се срещнете с една смела жена, преминала през ада на тежка болест. Нейната най-голяма мечта днес е да привлече общественото внимание върху този проблем. За целта тя ще се опита да организира невиждана досега у нас публична акция. Защо примата на българския балет Маша Илиева, певицата Елица Тодорова и актрисата Йоанна Буковска ще преобразят тотално визията си? Ще разберете днес в апартаментът. Това е Вили Боршукова, една жена на 40 години от София. Една необикновена жена, преминала през най-тежкото – борбата с диагнозата рак. За себе си Вили казва: "Аз съм борец и революционер." Тя знае, че няма нищо по-ценно в живота от любовта. И ако има нещо, което Вили иска от цялото си сърце, то това е да прикове общественото внимание върху проблема рак. Здравей и много се радвам, че си тук, Веса. Добър ден. Много се радвам, че първо професията ти е психолог, фамилен терапевт, да, което е важно за всичко, което днес ще си говорим. Но и самата ти не криеш, че си преминала през тази ужасна коварна болест? Две операции? Не крия, освен че не крия, даже напротив, за мен е страшно важно да се говори за заболяването и колкото повече, толкова по-добре. Това беше моя приоритет, когато разбрах, че имам рак на млечната жлеза. Никога не съм представила да говоря за това. Съвсем честно, откровенно, открито, навсякъде. Едно е да говориш пред близките си, пред семейството си, но съвсем друго е да искаш да го говориш в общественото пространство. Абсолютно. И ще ти кажа, че нас страшно ни впечатли желанието на Вили, защото това не мога да го нарека мечта. Апартамента помага за решаването на някакъв проблем, за сбъдването на мечта. Да. А тук една жена застана пред нас с едно желание, което е полезно за всички, което е полезно това говоренето, което и ти говориш. Но в същото време знаеш, че хората като чуят за болест, за проблем, затварят си и ушите, и сърцата, и очите. Така. И не само се кръстят и си казват, дано да не се случи на мен. Да. Което по принцип никой, разбира се, не желае това, но хората се страхуват наистина. Дори да говорят за това, аз пък съм щастлива, че познавам теб, че познавам Вили, обаче искам и другите хора да разберат повече за нея. Виж. Добре. Казвам се Вили Боршукова, занимавам се с бизнес и моята мечта е да помогна на хората с онкологични заболявания. С моето семейство обичаме да ходим на плуване, караме ски много често. Наскоро малкият ми син имаше състезание по АТВ, бяхме цялото семейство с една голяма група агитка, която водихме с нас. Обичаме да посвещаваме времето си на деца в неравностойно положение и ходим на църква заедно. Аз не съм религиозен човек, аз съм вярващ човек. Вярвам в Бог, Исус Христос, християнка съм. Преди 11 години имах лична среща с Него и от тогава нататък се стремя живота ми да бъде изцяло посветен на Него, доколкото ми е възможно. Преживяването е лично и когато човек го усети, самото посещение, усещането на духа не може да се разкаже с човешки думи. Беше период на осъзнаване, в който имаше доста големи катаклизми в моя живот. И когато вече си на дъното и си паднал и си казваш не мога повече, точно тогава Бог ти дава поне 3 варианта, 3 изхода от ситуацията, от положението. Вили е много истинска. В смисъл, тя не може да бъде клише. Тя може да бъде и добра, и лоша, просто е естествена. През всичките тежки моменти, които съм преминавала, винаги той е бил до мене, както беше и в онкологичното заболяване, през което преминах. За жалост, аз не бях толкова плътно до нея по простата причина, че аз също тогава имах операции, но пък при нас връзката е много силна и тя не означава само да се подкрепяме, защото се виждаме всеки ден. Беше ми направена операция. Операцията се прави с много голям разлез като за аутопсия, след което ми назначиха химиотерапия и тъй като
Аз отново се доверих изцяло на Бог. Аз отказах химиотерапията и вярвам, че Той съвършено ме изцелил, както и го направи. И вече почти 2 години съм здрава, изследванията са ми перфектни. Искам да кажа на хората, че рака може да се лекува и я победим. Да стига да никой да те подкрепиш и да повярваш. Аз винаги издавам за пример Северина Тенева. Не знам колко си спомняте тази актриса и бяха казали, че няма да живее повече от 3 месеца. Тя напукна на това, което й предрекоха и за това, че имаше воля 8 години. Аз се занимавам с перуки. Имах много клиенти, които идват при мен, плачеме заедно, обръсваме им косата, слагаме перуките и един такъв човек има нужда от разбиране. Тогава съм ги разбирала, но не както сега, след като преминах през това нещо, защото когато човек е бил от страната на обречените, вече разсъждава по друг начин. Моята мечта е, аз искам да помогна на хората. Това е живота ми. Той ми е подарен и аз искам колкото може винаги това ти е било мечтата да помагаш. Моята идея за събитието е то да бъде на 20 януари, да бъде посветено изцяло за превенция на рака като цяло. Ще бъде благотворително. Една от идеите ми е всеки човек да може да закупи перука, която да бъде подарена на човек, който преминава през химиотерапия. И се надявам, да дойдат и други идеи, които ще се случат на събитието. Невероятно силен човек и понеже се страхувам, че от това, което сега гледахме с детайлите от нейния дом, с тези икони, кръст, Христос, Библия, да не си помисли, че това е един свит, прибран, оплакващ се човек. Това е една адски жизнена жена и аз страшно я обичам за това. Но тя каза нещо много важно, което искам просто днес да е лайт мотива в апартамента. Ракът е победима болест. И точно за това днес говорим и това правим. Ти обаче как реагира, когато разбра, че имаш рак? Как? Мисля, че никой човек не би реагирал изпадна ли паника? Разбира се. Плач ли е? Отчаяние ли е? Самоубийство ли? Какво е? То е страх, паника. До момента, в който не ми назначиха операцията. Т.е. когато вече назначиха операцията, тогава аз си казах, аз съм в сигурни ръце и се доверих. А до тогава? Първата нощ? Как спа първата нощ? Не съм спала. Въртях се, страхувах се, мислех си какво ще бъде, как ще бъде. Това е първата реакция, която мисля, че е съвсем нормална, естествена, човешка, когато кажат на човека, че има рак. Знаеш, мен не ме е страх да говоря за тази болест, но ме е страх и да помисля какво си преживява. И аз като си помисля, един обиден поглед ме разстройва и не мога да спа по цяла нощ. От обида, моля ти се, аз не мога да спа. Аз си представям да чуя болен си. И това е най-страшната болест. Кой беше тогава до теб? Семейството ми беше до мен. Най-важните хора. От какво имаше нужда? Кажи ми, какво най-много те топлеше? Детайли, истински неща. Кое най-много ти помагаше? Топлеше ме първо присъствието и второ успокоението, че всичко ще бъде наред. В смисъл такъв, че нещата просто ще си върват едно след друго и ще вървят към добър край. Това е най-важното. Просто да имаш до себе си хора, които да те успокояват и да не виждаш в очите им тази паника, която ти изпитваш, защото те трябва да те удържат, така да го нарека. Трябва да удържат емоцията ти, плача ти, страха ти. Не трябва детето да те вижда разстроена, не трябва майка ти да те вижда разстроена. В интерес на истината, аз съм точно на обратното мнение. Какво? Как гласа ти аз си позволявам да плача пред всички, когато ми се плаче. Тоест аз някак си, когато имам тази емоция, не я крия. Как го каза на близките си? И децата са ме виждали да плача. Как им каза? Как на децата казваш, аз съм болна от рак? Сега в интерес на истината не бях аз тази, която им казаха, мъжа ми им каза, но когато им каза, сега те не знам как са го приели и какво са разбрали, същността на болестта, но после, когато съм си говорила с тях, те са ми казвали, че никога са нямали чувството, че това е нещо фатално.
И те са били спокойни. И те са били спокойни. Добре, обаче дай да идем нататък, защото става адски интересно. Ти в един миг си събрала сили, удоверила си се, както казваш, на лекарите, легнала си на операционната маса, минало е време и се оказва обаче, че ти имаш рецидив, че имаш рак на друго място. Тогава, това вече не е ли още по-голямото рухване? По-голямо е. Защото си вярвала. По-голямо е, защото наистина, когато ти победиш първия път рака и си казваш, ето това, аз победих, аз оцелях, аз преминах през химиолъчетерапия, през 9 кръга на ада и след 2 години близо, аз отново разбрах, че имам втори рак и тогава наистина рухването беше така стремглаво надолу. Тогава? Тогава нищо друго не ти остава, освен отново да си кажеш, вдигам глава, продължавам напред, втора операция, втора лъчетерапия и така... По-трудно ли е това второто дигане? За мен беше по-трудно наистина. Самата информация, че имам втори рак, беше по-трудна за мен, защото аз си казах провал. Това е провала. Аз се борих толкова време, мислех, че съм спечелила, обаче провал, победа от рака. Чакай, сега, победа над рака. След втора операция от рак, ти сега чувстваш ли се по-силен човек? По принцип, смятам, че това заболяване прави хората наистина по-силни. То не стига, всеки човек излиза по-силен, защото минава през поредица от страшни изпитания. И няма как да не стане по-силен и да каже, аз се справих с това, така че всичко друго... Знаеш ли, преди време едно момиче, което също беше преболило рака, в апартамента имаше мечта да украси торта. Ние й помогнахме за това, това се случи, направихме предаване за нея и след това с колата я изпращах. И през целия път аз плаках, а тя ме успокояваше. И аз се прибрах къщи и казах, това е лудост. Как може болният човек, преминалия през ада човек, ме успокоява мен, а тя само повтаряше, ти нямаш проблеми. Разбери, ти нямаш проблеми. И днес ми се иска всички, които ни гледат, да знаят, че те нямат проблеми. Че ракът също не е проблем и че рака е победим. Думите на Вили искам непрекъснато да си повтарям. Наистина е победим. Ела сега да седнем отпред, за да ни е по-удобно и да видим моята първа среща с Вили. Добре. Сповядай. Благодаря. Изглеждаш. Гледай, каква елегантна, гримирана. Репетирам в театъра с Камен Донев. Няма време, брачен си грим. Ще покана. Ама ти много хубаво нещо си замислила. Да. Супер. Давай да се движим, че ще се смръзна иначе. Много се зарадвах. Първо виждам подкрепа и хора, които наистина Марта иска да ми помогне, което е страхотно. Вили ми е приятелка. С Вили сме вършили много работи. Това е човек, който е помагал на сираци. Аз много добре знам, че има сърце. Аз искам да направя нещо, да гръмне, просто тия хората да правят прегледи. Ти искаш да направиш това събитие, нали? За да се чуе много добре и от много хора за това, че трябва да се ходи на тези профилактични прегледи. Значи, обаче това е за януари. Ти искаш да е грандиозно, титанично, януари месец, това е моята мечта. Именно 20 януари, преди това хората са се съсипали от събития. Съсипали са се от купони от партията. За мене, за да се случи това нещо тогава, трябва от сега да почнем да го говорим. Лошото в случая е, че времето, което е избрано, а то е вече фиксирано, това са наемане на зали, работи, много е сложно, е лошо. След всички тези празници и няма никакво време да се рекламира. Да направим неща, които преди това да се заговори за това. Да подскажат и повече хора. Подгреят. Трябва да бъдат привлечени известни хора. Значи, апартамента участва. Трябва да намерим други известни жени, известни хора, които биха се съгласили да направим такива подгряващи акции. Ако няма хора, ако ти изстреляш фойерверки в една пустиня, никой няма да ги види. Трябва да ни помогне професионалист. Говорих с Любо Стойков. Дали би се включил? Сериозно? Много е печен. Обичам. Той много знае. Той има страхотна гвардия момичета, мозъци. Да измислим с тях заедно хубавите идеи, хубавите събития, за да подгреем голямото събитие.
Има много каузи, но трябва да е нещо специално, за да може хора да си кажат да, ето това е, което искаме ние да се включим и да помогнем. Отиваш при него и мислим от тук нататък какво правим. Страхотно! Правим ли? Браво! Правим го, нали? Правим го, да, съгласна съм. Хубава жена. Така искам да изглеждат всички. Кой през каквито и битки да е минал, да има усмивката ти и така, доброто желание да помага. Правим го. Значи, това събитие, за което Вили си е наумила, аз знам, че тя ще го направи. Но на мен ми се иска на повече места да се говори за профилактиката. Ти, твоите деца, как ги учиш? Какво е профилактиката? Как трябва тя да се случва? Конкретно, да си призная, моите деца не съм ги учила. Примерно как да става профилактиката, но това, което те са видели с мен заедно, просто моята дъщеря, например, знае, че трябва да се ходи на преглед и вече е готова да отиде. Тоест някакси предварително да се грижи за здравето си, за това, което се случва с нея. Добре ли е да речем едно момиченце, аз имам дъщеричка, добре ли е да я взема следващия път с мен, когато отивам на мамограф, да види какво представлява този преглед, за да не се плаши, да си го представя, да го види? Абсолютно. Абсолютно е добре. Даже аз мисля, че е задължително даже. Защото колкото по-рано колкото по-рано децата са запознати, толкова по-няма да се страхуват, плашат и ще отиват на преглед така по-спокойни и по-отворени. Добре, сега сме поканили доктор Иванов, който се надявам също да е много полезен днес разговор. Здравейте, докторе! Как сте? Благодаря, добре. Днес сте в една изключително женска компания, ама за вас това е нормално. Запознайте се с моите гости. Ето, заповядайте тук до нас. Седнете. За профилактиката. Днес мечтата на една жена, героинята на Апартамента, да се говори за болестта рак, за да не се плашат хората от тази болест, но и да се говори много за профилактиката, колко е важно да се правят тези прегледи профилактични. На каква възраст трябва да започнем? Зависи какъв рак искаме да профилактираме, но по принцип профилактиката чрез определени изследвания, това е, може би малко почваме отзад напред. Значи първо трябва да почнем от начина си на живот, от начина си на мислене, от поведението си. Това включва профилактика не само на рак, но и на един куп други сериозни заболявания. Какъв трябва да е живота ни, значи за да избегнем, ако е възможно? Мъдрите хора казват, днес ние сме това, което сме мислили вчера, утре сме това, което мислим днес. Така че ако вчера ние сме били изпълнени с отрицателни емоции, с завист, с гняв, с неодобрение към себе си или към хората, с които контактуваме, нищо добро не ни чака. Значи не правиме никаква профилактика, напротив, вървиме към съответното заболяване. Било то рак, било то автоимунно заболяване. Има ли значение храната? Разбира се, че има. Значението на храната огромно. И диетолозите, и хората, които не са диетолози, знаят, че профилактика на рак, пък и на редица други заболявания се прави с много плодове и зеленчуци, по възможност да са свежи, да са пресни. Добре ли е да има 2 пъти поне в годината такива разтоварващи плодови диети? Добре. Или просто всекидневно трябва да се набляга на плодовете и зеленчуци? Значи всеки си избира сам. На времето египтяните, те са били изключително здрав народ, може би най-здравия в древността. Какво са правили? Гладували са веднъж в седмицата и в края на месеца 3 дни. Значи един ден в седмицата, а последната седмица от месеца 3 дни. И са били най-здравите хора на времето. Аз мисля толкова за диетите и за начина на хранене, защото за мен много по-страшно това, което става тук и тук. Казва, че рак е болест на обидата. А кой в днешно време не е обиждан? Ако не дай си Боже, това е истина, след всичко, което аз преживявам от лятото до сега, значи обидите, които се изсипват върху мен, аз не трябваше, може би, да съм жива. Има ли по-така устойчиви срещу обидата хора? Или всички от това рухваме? Хубавото е, че тази устойчивост, тя може да се култивира. Когато човек я няма,
Ако той иска да се развива, има достатъчно литература, има достатъчно материали в интернет, може да прочете, да види и да култивира устойчивост, т.е. един по-висок праг на дразнимост. Тоест има хора, които от най-малкото нещо избухват. Те ако избухнат е добре. Въпросът е ако не избухнат. Значи премълчаните, неекстериоризираните емоции, те са тези, които мъчат. Можем да си кажем днес, че по-добре да викаме, да крещим, да се караме с мъжа вкъщи с децата. Където може. Сега има ситуации, в които не може, но пък в тези случаи пак мъдри хора казват, че можем да приемаме тези ситуации като някакви уроци, а хората, които ни дразнят, като някакви учители в този живот. Добре, сега ви предлагам да видите какво се случи на срещата на Вили с две невероятни жени. Мария Бонева, която помните беше залята с киселина, и Меги Салва, която организира конкурсите Мисис Свят. Вижте срещата им. На следващия ден Вили беше точна за срещата, на която трябваше да се обсъдят новите идеи за нейния проект. За съжаление, пиар специалистът Любо Стойков не успя да дойде заради ангажименти в чужбина. Въпреки това, той беше представляван от пиар специалистката Силвия Тодорова. На срещата бяха и всички най-близки приятелки на Вили. Чакайте. Знаете за идеята, която имам за организирането на това благотворително събитие, с цел да помогнем на хората да се запознаят по-отблизо с симптомите и превенцията на рака. Хората вече не вярват, това е лай, дай пари. Абсолютно. Като цяло винаги, когато трябва да се роди нещо добро, то тръгва с лек хаос. Защото когато са много хора, особено като са много жени на едно място, идеите се прескачат. Каза, това го потвърди като идея. Плати един талон за преглед на още един човек. И кажи, ето ние даваме тази мрежа от хора, които си помагат. Именно. Вечно си намираме оправдание да не правим това, което трябва да правим. В много държави това е регламентирано с закон и ти, примерно в Швеция, нямаш право да отидеш на работа, ако не си минал задължителния преглед след там 6 месеца или една година, зависи за какво. И нямаш право да отидеш на работа. Вчера имах среща с една приятелка, която също е преминала рак на гърдата и тя каза, не искам да чувам, не искам да се включвам. Казвам, защо може да помогнеш на още хиляди хора. Не искам да чувам. Винаги има смисъл да се помага на хората и никой не бива да си мисли, че е застрахован. Хрумна ми една страхотна идея. Ако искате, дайте да съберем 3 известни личности с добро реноме, хора, които стоят добре в обществото, познати са, и да ги променим за каузата. Ако изведнъж при нас стана с къса и черна коса, тогава много хора ще забележат. Това е моят един вид протест или моят начин да покажа, обърни си внимание на проблема. Примерно, руса коса, да го направим с черна къса коса. Те самите да се променят именно, за да покажат и на други, че промяната винаги не е страшна. Промяната не е страшна и те могат дори и да им се наложи да сменят косата си, да си сложат перука или така нататък. Това не бива да бъде страшно за тях. От тук нататък предстоеше много работа. Личната асистентка, пиар-специалистът, изпратен от Любо Стойков, Силвия, се ангажира с това да уговори 3 известни жени за каузата, които да застанат с лицата си за този проект. Тя промяната не трябва да бъде само външна, тази промяна трябва да бъде вътрешна. Ние не трябва да накараме хората да променят мисленето и да мисленето си. Вижте, може да са 2 известни личности от двете страни и в средата жена пострада от това нещо. И да примерно да е, разчиташ не на едно, а на 2 рамене. Всички ми казват, не може да промени света. Крайна сметка мисля, че мога да направя нещо по-добре, отколкото да стоя с кръстени ръце. Човек трябва да се научи на култура за профилактика. Ние трябва да ги научим като цяло и жените, и мъжете, дори ако щеш, че профилактиката всъщност тя е за нас и за нашето здраве и за нашето бъдеще. Сега обаче аз съм свидетел на това, че през годините все повече се говори за рак. Това поне се случва, говори се. А пък болестта продължава да си е толкова страшна и да я има толкова много. Значи говоренето вече не стига. Определено е така, то не е само с рака, така факта, че имаме толкова много лекарства и непрекъснато изобретяват нови и нови, не са направили човек по-здрав. Напротив, в този стресов, забързан свят, с всички знаем пък и какво консумираме, какви заместители на храни, какви
добавки, някои от които са си направо канцерогенни и са отбелязани с черно в рубриката подправки. Кои са те, да ги кажем, не знам защо все още ги използват. След като се е доказало, това са етата. Това са много от етата, които придават оранжев или жълт или червен цвят на храните, за да изглеждат по-вкусни, за да изглеждат по-апетитни. Много от тези ета, те са изключително вредни. Добре, ти самия предпазваш ли се от тях? Значи аз мисля по подходящия. Не може човек много да се предпазва, но все пак може да внимава какво купува, може да чете какво има в съответния продукт. Една така по-голяма култура на пазаруването, която в интерес на истината аз развих не много от отдавна. Така преди време успях да се видя с Гора Харта. Това е един голям учител, Санди Мурти движението, може би сте чувала. Така от известните хора, Калки, хипнотизатора и така нататък. Там трябваше да се спазват определени диети, които след като се върнах от Бали, трябваше да продължа да ги спазвам тук в България в продължение на минимум 40 дни. Ами видях се в чудо. Много сложно, но все пак, когато човек има желание, може и спазва определена диета. Но не е само това, не е само диетата ми. По телевизия аз много се нервирам, когато гледам хора, които са страстни пушачи, които казват: аз искам с моята свобода. Хубаво, като искаш твоята свобода, плащай да знаеш какво се крие за тази той да плаща 2-3 пъти по-високи здравни осигуровки, а не така, както аз примерно внимавам за себе си и за целия период, откакто е влезла здравна каса, нито един път не съм влизал, защото се грижа за здравето си и той, който влиза примерно... през ден. Айде да не е през ден, ама примерно няколко пъти в годината или на няколко години, нека да си плаща здравните осигуровки. Прав си, абсолютно, доктор, си прав. Весела, ти спазваш ли сега някакви диети? Аз спазвах диети непосредствено след, може би 2-3 години след операциите. Сега като че ли по-така някак си съм го дала лежерно. Но наистина така ми се налагаше да се грижа за себе си, за здравето си. Внимавах какво ям. И съм сигурна, че внимаваш и за децата. И сега доктор, като каза това за жълтия цвят, аз с мен си пия сока и хичи не питам какво искаш, ми сигурно вода. Така ли, докторе? Да. Вода. Той ще е моето момче тази вечер. Това е Тошко, хора. Вие знаете ли, че това е един голям човек? Иди да седнеш при тях, за да сложа аз момчетата при мен. Не само, че сте неговия любим отбор, а сте и хора с добри сърца. Аз съм Ваня, на 29 години от София и мечтата ми е да лета. Ама аз не стигам до долу. Може да иска да си свои чавка, мога да лета. Аз адски много съм завиждал на мотористите. Някакво мраза и изведнъж аз осъзнавам, че също аз не ги мраза, аз съм завиждам. Това е като мен. Много мраза манекенките, всъщност да съм манекенка. Много хубаво момиче. По принцип, още на око, като те виждам, си малко по-нисичка. Ти определено не си за модел за модно ревю. Ако блъснете човек, няма ли да спрете да му помогнете да го премести? Тук що сравните човек с куче. Саментът. Най-новият телевизионен проект, в който участваш. Самият ти. Всъщност, какво е най-важното, за да оцелееш след тази болест? Весела. Психиката. Психиката мисля, че е много важно. Много важно. Важно е в този смисъл някакси човек дори да има такива периоди на отчаяние, на разколебаване, все пак да си каже, че няма друг начин, освен да върви напред. Това е. Няма смисъл да се предава, защото, както каза Вили, рака е победим. Ракът е победим. Сега ще дойде още една жена, Лили, която също го е победила. Ние вече няколко пъти... Здрасти! Как си? Добре. Ще хубаво с тази шапка. Запознай се с доктор Иванов, с Весела. Приятно се познаваме. Да, с Весела се познаваме от доста отдавна. Удобно ли ще ти да седнеш до нея? Разбира се. Говорим си за това, че рака е победим. Ти си доказателство за това. Но защо все още има хора, преминали през тази болест, които не желаят да говорят за нея? Ами аз мисля, че ще има дълго време такива хора. Защо? Защото тук доктор Иванов чух, че това е болест на духа, това е болест на ума, ако искате по-така точно. Весела е психолог, тя самата знае много добре и каза много хубави неща.
Така че докато ние сме толкова вътре, извън себе си, докато сме извън цялото, тази болест ще съществува. Не, че не са измислили медикаменти, не, че е невъзможно това нещо да се прекрати, но всичко зависи от нас. Ти самата си преминала през тази болест, преборила си. Днес героинята на апартамента Вили каза, трябва да се говори за това. Тя смята, че е страшно важно да се говори за профилактика. Много трябва да говорим и аз се радвам, че има толкова поредица от предавания и кампании, които правим от 2004 година. Било то за гърда, било то за бял дроб, било то за рак на маточна шийка. Трябва да се говори, защото в нашето общество има нужда от това. Скоро бях на такава сбирка, знаеш, бяхме заедно. Да. Аз съм смаяна, значи аз пак седях като едно бебе пред жената, с която бях на масата, която беше преборила рака. Вие наистина ставате по-силни след тая болест, бе, жени? Не, ставаме различни. Точно за това, което казах. Не различни, а наистина сме вътре в центъра си, в себе си. Ставаме по-добри, по-чувствителни за всички проблеми. Сетивата ни са по друг начин. И как се промени твоя живот? С няколко аз примерно спокойно мога да ви заявя, че съм страшно здравословен човек от доста години, може би 10 години. Спазваш всички тези неща, за които говорим като диети, абсолютно, тези и така нататък. Гнева как го гониш? Гнева, когато ми се случи нещо такова, не го разтоварвам върху някой друг. Защото това за мен е емоционално повръщане. Има техники, които ако отидете при един психолог, ще ви ги кажат и ще участвате в едни такива класове психологически, които ще ви покажат техники. Може да биете възглавници, може когато ви е страх да треперите. Има доста техники, които човек ако ги прави, това е като да отидеш на фитнес, като да отидеш да плуваш, само че правиш техника на духа си. Минавала ли си през тези техники? Била ли си възглавници? Била съм, да. Била си? Треперила ли си? Треперила съм. Аз да кажа, че Далай Лама казва, че по-добре да не се оставяме такива чувства да се зараждат в нас. Това е най-доброто и към това трябва да се стремим и се получава общо взето, когато човек се постави за цел. Когато ви е страх. Когато ви е страх, нали, може да почнете да треперите и то страха излиза. Скоро имах премиера в Народния театър, да ми го беше казала. Да си бях потреперила. Сценичната треска. Има хомеопатични много хубави лекарства за притеснения, за неекстериоризирани емоции. Добре, гледайте сега как потрепериха трите жени, които бяха избрани да се включат в кампанията на Вили. В деня на фотосесията първа пристигна актрисата Йоана Буковска. Вили я посрещна с усмивка и няколко уточнения как ще протече фотосесията. Първо предстоят снимките без прическа и грим. После пълна промяна. И двете се качиха в студиото на Вили. В момента се намираме в нашето импровизирано студио. Ще заснемеме Йоана в абсолютно натурален вид. Голямата промяна на Йоана започна първо с грима. Докато Вили гримираше Йоана, пристигнаха и другите две дами. Примата на българския балет Маша Илиева и певицата Елица Тодорова. Двете веднага се качиха за кратка предварителна фотосесия. Добре, харесва ми. Ще имаме след това. Много поздрави на Марта Вачкова. Чувствам се доста окружена от хората, които ме подкрепят. Веднага след това специалистите от салона на Вили започнаха да сплитат косите на Маша и Елица като подготовка за голямата промяна. Не мога сега пред камерите да казвам да не дойдат много хора. Моята причина е много лична и това е именно мама, която си отиде от рака. Така или иначе. Тя не си отиде точно от самия рак, а от третирането на рака. Тя се замина заради лъчетерапията всъщност. Лично аз се включвам с тази промяна, защото искам да кажа, че за една жена е много важна промяната. Много интересно всеки ден да бъдеш различен. Йоана беше готова първа да експериментира с различните перуки.
съм да кажа, че... Това е порасналата Пипи, решила да отише. Защо много трудно? Да, точно така. Да, двете ли? След прическата тип Пипи, дойде ред на русото, червеното и черното. В крайна сметка Йоана се спря на първата си визия. Елица Тодорова също се пробва с платинено русия цвят и прояви екстравагантен вкус, като избра именно него за финала на фотосесията. Понякога не е от толкова голямо значение прическата. Важното е духа да е в мир и спокойствие със себе си и тогава то се излъчва и навън. Като че ли най-неочакван беше резултатът при Маша Илиева. Къса лилава прическа. Ами първо искам да кажа, че и три са страхотни. В смисъл, каквото и да им сложи, всичко им отива. Промени се сега, точно в този момент. Ако трябва, обръсни главата си, за да подкрепиш хората в това състояние, но това е моето лого и това е моята позиция. Смятам, че такива инициативи са нужни на хората, защото когато в семейството ти се случи, някой от членовете се разболее от рак, за съжаление, с моите приятели и близки вече поне по един такъв човек има в семейството. Много често отстрани не виждаме нещастието на другите, а всъщност то съществува. На тебе само с бялата ли да снима? Тебе, не трябваше с още някакво. Добре. Ти можеш да промениш живота си сега. 3. Да промениш живота си сега. Развълнувате това. Няма българин, няма българско семейство, в което да няма поне един отишъл си от тази болест. И въпреки това нямаме сърца, като че ли още за нея. Аз мисля, че е страхотно, че тези известни жени сложиха тези перуки, защото жени в къщите си в момента седат с окапали коси и не смеят да ги сложат. Така е. И да излезнат навън сред. Така е. Ето я самата Вили. 100 на 100 е тя. Разбира се. Влизай. Засмяна моя. Това казвам, пълна с енергия. Винаги весело и винаги също. Ти се познаваш с всички, нали? Здравейте. С Иван. Доктор Иванов, познаваш ли? Или не? Аз се запознавам сега и като гледам всичко това, искам да ви кажа, че се възхищавам от вас. Нали? Благодаря ви. Ще се радвам, ако може да направим нещо заедно. С удоволствие бих се радвал. Заповядайте на този стол. Седни до мен. Кажи ми сега как се чувстваш. Чувствам се страхотно, Марта. Чувствам се като пършин, като реактивен самолет. Значи трябва да ви кажа, че някой си мисля, че тази болест се случва за лошо и като... Но трябва да ви кажа, че аз благодаря на Бога, че на мен ми се случи. Няколко жени, че преминали през рака, го казват. Аз обичам болестта, си казват. Ма сега живота ми е друг, по съвсем друг начин. Разсъждавам по съвсем друг начин. Проблемите минават от тук, влизат от тук, излизат от тук. Благодарна съм за всичко, за всеки един ден. Живея всеки един ден като за последно. Живейте като все едно това ви е последния ден. Искам да попитам вашите зрители. Ако този ден беше последен от как живота... Как ще го изживеят, да. Така ли щяхте да го изживеете, както сега го живеете? Нямаше. Затова живееме живота си на макс, внимаваме какво ядеме, внимаваме с какво се храниме, внимаваме дали прощаваме. Техниките ми хареса, да не ги забравяме. Бием възглавниците, ако трябва, но се освобождаваме от нервите. Освен това, непростителността също е един голям фактор, той като ръжда, която хваща духа и той се превръща в рак. Да. Непростителността, липсата на любов. Затова казвам на всеки един, който ни гледа в момента. Ако не сте обичани, намерете си някой да ви обича. Ако не обичате, обичайте някой. Ако не може да простите, простете. Ако не може да промените живота си, направете всичко възможно. Ако трябва да си отрежете едната ръка, обаче го променете, за да се промени нещо. Просто в един момент ние сме
как да кажеш, почваме в една монотонност да живеем живота си, така и дните си минават и всъщност ние не оценяваме колко ценен е живота. И хубави неща са се случили. За мен хубавото нещо е, че днес ти си тук в апартамента, по една дума да й кажете кой от вас и как би се включил да ви подкрепим на тази дата 20 януари, нали? Ами, мисля 20, за сега сме го планували 20, но понеже 21 е бабин ден. И може и да го промениш, казваш на 21. Може 25. Какво можем още да направим за тази дата? Кажете, какво много още? Много може неща да се направят. Както и в началото казахме, винаги приветстваме такива инициативи. Има файда. Има файда. Аз се надявам, че много хора, да знаете, ще звъннат. Ще звъннат в апартамента и ще се обадят с идея. Аз апелирам за едно да намерим наистина една известна жена, която да се съгласи да си обръсне главата. Колко хора ще се замислят, ако тя го направи не за да е по-екстравагантна и странна, а за да каже, ето аз с това искам да съм съпричастна към всички жени, които загубиха косата си следствие на тази болест. Както мъжете сложиха сутиените. Както мъжете сложиха, моите приятели, поклон за тази акция, в която сложиха сутиените си, за да разберат как се чувстват жените. Вили, последни думи? И живеете живота си така, все едно това е последния ви ден и искам да кажа, че деня на смъртта е по-важен от деня на раждането, защото след това тепърва живота започва. Големия купон. Благодаря ви. Благодаря ви много. Мерси. Днес в апартаментът видяхте преобразени 3 жени. Актрисата Йоана Буковска, примата на балета Нимаша Илиева и певицата Елица Тодорова. Това беше само първа крачка от акцията на апартаментът и Вили Буршукова в подкрепа на хората с онкологични заболявания. Какво ще се случи от тук нататък в апартаментът, ще разберете съвсем скоро.